Намирам се на връх Харамията. От тук, от всякъде, където и да погледнеш, все е красота. За съжаление, не знам имената на тези езера, обаче знам само на това. Сега ще натисна дигиталния зум. На това значи викат му бъбрека. Там некъде трябва да е връх Кабула. Малко снежни петна. Сняг на 29 юли сме днеска. Тази година беше богата на сняг и има наистина много останал. Ето малко дигитално зумче с цената на качеството. Ето тук пак има много сняг. Така, това ми е чантата, върхът. Тук е просто приказка. Нямам думи. Ето. Малко и от другата част да видиме. Още две езера, къде не им знам имената. Малко дигитално зумче. Така. Това е. Истинска красота. Ето ме и мене. Аз качих се тука и съм много щастлив. Само дето едната слушалка отказа да работи и си е бала майката. Не мога да слушам пълноценно Оливър Шанти, който ми е много гадно, ама няма избор. Ще си купа нови скоро. И това е. Просто не мога да се опише с думи, трябва да се види.